Къде сте, бе, чуребета? Днеска в студиото за пръв път. От много отдавна е Давид Георгиев. За пръв път не съм сам, бе, ей. От много отдавна не съм бил с друг човек. Сега чакаме само той си извади днескашните мачове, за да той да даде прогноза. Моите вече съм я дал, може да погледнете миналото, да. Ще разгледаме ние от най-интересните мачове за деня, по-точно всичките. Днеска играят Полша-Шотландия, Лихтенщайн, Сан-Марино, интригуващ матч, Сърбия, Дания, Румъния, Кипър, Испания, Швейцария, България играе днеска, що Беларус? 5-0 скромичко за срещу нас. Харватия, Португалия, Роналдо, срещу Лука Модрич, не забравяме. Люксембург, Северна Ирландия. Много важен матч за българите. Ако Люксембург направят хикс и равенство, сме първи. И ние трябва да спечелим задължително. Да, задължително. Косово, Литва. Жергова от Лиго ще накаже, според мен. Швейцария, Азербайджан, Гьокереш, Унгария, Германия. Много интригуващ матч. Черна гора, Турция, Словакия, Естония, Босния и Херцеговина. Абе не е утре, бе, гледай до днеска, бе. Извинявам се, днеска... До Косово, Литва. Какъв е умник. Извинявам се, така. Първата прогноза ще е на Полша, Шотландия. Полша домакини на националния стадион в Варшава. Робърт Левандовски ще кара със сигурност един гол. Не знам кой друг ще кара гол. Матчът е според мен 2-0 за Полша. 2-0 за Полша. Така, следващия матч е... Най-тегущия матч. Лихтенщайн, Сан-Марино. Много звезди в един отбор, наистина. Да. Няма как да ги наместя, затова някои не са извикани. Според мен Росачи ще... Искам много Сан-Марино да бие, защото това ще е втората победа от 2004 година. Има за сега само 2 победи. Едната беше срещу... На 5 септември. Да, на 5 септември срещу Лихтенщайн. 2 победи имат във втората срещу Лихтенщайн, това ли ще е трета. Много ще на трета. Лихтенщайн домакин нищо. 1-0 за Сан-Марино, казвам. Голмайстор някой от готвачите, които играят Сан-Марино. Някакъв марианец. Ай, давай някакъв. Сърбия, Дания. Интригуващ. Нашите гости! Отляво наши съседи, дали ще победат Дания? Дали това е истина? Кристиан Ериксън. Според мен матч е 1-1. Хикс ще е матча. Сърбия са домакини на Дания. Дубочика стадиум. Дубочика, не знам къде баца е баса. Митрович вкара сигурно с гол. Ето и Румъния, Кипър. Румъните според мен ще бият 3-0. 2-1. 2-1. Ще спуснат второто по време, първо ще 2-0, второто ще спуснат. Ето го Испания, Швейцария, много интригуващ матч. Но това че 3-1 за испанците според мен. Знаеш колко задох? 3-1 също. 3-0 за испанците? И аз толкова задох. Еми ето толкова си. 3-0 за испанците. И ето ни, най-интригуващия матч България, Беларус. Напомням, че ако не загубим от Беларус, задължително ще играеме, ще имаме възможност да се класираме за група Б. Да забравяме, Кирил Аспаров няма да играе. Заради втори жълт картон. Кой ще го замести? Ради Кирилов ли? Здравко Димитров ли? Не знам аз кой ще го замества, но Войсик Чезни. Българите ще победят с 2-0. Димитър Митов. Забравяме едно нещо малко, ще те прекъсна, но имате един звяр в отбора, по-точно Симеон Гранчаров. Да. 2-0 за българите, казва. Димитър Митов пак се сухна мрежа. България, значи, ще сме на този матч днеска. Ето ни, Харватия, Португалия. Според мен Харватия са в лоша форма, затова Португалия ще бие. Резултат 4-2 за Португалия. Много гола вкара Португалия. Напомням, че Ливакович не играе, тъй че това е... И Люксембург, Северна Ирландия. Най-важният матч също за България. Според мен много искам да свържат Хикс и ще дам Хикс 2-2. Нали знаеш, че ако завършат Хикс и ние победиме Беларус, пак ще играем бараж. Верно ли? Да. Задължително, ако паднат те, ние трябва да спечелим, за да сме първи в групата. Чакай, сега ще видим. Тук... Вече дълго да не тица иска. Днес сме равни. И гол вратничка. Моглата разлика в порта. Да, и поръките го говори. Еми... Да, така ще е, едно. Ние си имаме... Косово, Литва. Последен матч за днеска. Косово с Жергова, според мен ще бият с 3-0. След падането от Румъния. 3-0. Жергова ще вкара 3 гола.
От Лиго, не забравям. И нещо, ако иска да каже Фабио, аз прокучих моите прогнози. И така, ще кажете ли господин Фабио нещо? Еми няма да казвам каквото да казвам, съм си го казал, когато аз съм си го казал. Тъй че... Чао! Айде!